могат да ги смъкнат по тунелите надолу, горе на повърхността. А видях, че това е селище отгоре. Някои все още ги ползват за складови помещения. Кои векове? Започва се от 4 век и вчера обяснявах, че Василий е този, който Свети Василий е този, който основава този център с център за обучение на християните по новата система, която е въвел след като се е върнал от Сирия и Египет. Нямаме избор тук. Чуй нещо. Ще се прави, че ще още. Чакайте си губки, защо се разкърцах? Я ще лиша стал се. Давайте да оставят течение.